И здравейте хора, аз съм Улима12 и играем League of Legends с Sona Support. И важно е да отбележиш, че това е ранкет. И трябва да спечеля, защото съм на промоушън. И малко да си намаля саунда. Така, мисля да използвам нова конструкция, така да се каже, за саунда. Така че да се чува и от играта. И да, трябва да сме бързи, защото ще инвейдваме. Това е много важно. И така, мисля, че ние сме така гордо скрутнати, защото до сега не съм играл с J Support, ама ще го видим. И те само мен чакат. Така. Да видим какво ще направим. И да не спечелим, защото ми трябва промоушън. От скоро така. Почнах да игра с ранкет. Sona Support Mid. И беше много гадно, че един път не снимах с Акали. Много хубаво се получи, ама няма значение. Много добре, а ние е първи път на ранкет. Това се отбележи. GG. Добре, дано да е така добра. Рони, Дива. Много добре. Не баш толкова добре, ама все пак. Давай. И дай, какво чакаш? Джингъл за стилване. Да, те са в нашите, разбира се. О, колко перфектно. Ха. Invade vs. Invade. Много прекрасно просто. Ай се махам тук. О, да. Това беше просто голяма изцепка. Шен, какво правиш тук, момче? Ти си с телепорт ли си? Не ходиш си топ. Опа. Да, не трябва да ти умни. Така. Малфайта горе. Много гадно, че имат Малфайт. Те пича не знам как са бандват. Бандват ми чогат. Малфайт не бандваш. Бандваш ми чогат. Мума не ми бандваше. Не. Няма да ми бареш етикерито, бе. Аз съм ти позволил не. Няма го бареш. Браво, таги, разцъкахме просто. Оле, на две плюнки живот стана просто. Браво, пич! О, това беше много добро. Защото ми ги го убиха. Това е Sona Power. Така, дами и господа, трябва да се отбележи, че много играл с Sona. И тук не знам за какво пушвам тата пък, аз трябва да се плакна. Или не, няма да се плакна. И за какво подявалят се взех да хелт пошинки, това. Така, те нямат латове за сега. Топ, къде се тръгнал с стовна? Пич. Ти чуеш ли са? Оле, не, той взе една трета кръста, просто яко си ги разцепваме така. Няма и ми яко си ги разцепва пък. Ня.
Те после няма да мога да падна този Джейс. Като той, че умря, ама и не взе още един кил, ма това няма значение, ще тази козет. И обикаляме се, like a boss. Те нищо не могат да правят. Утре си. Макса. И това беше много добро. Да, даже може си ги изпукаме. Аре бе, би си бе! Абе, това е много голям тъпанар това. Това е Sona Power, дами и господа. То няма стъни, няма да му стъниш. Разбира се. Така. Ладен кога аз имам син. О, да, аз имам син. О, да, това е просто много невероятно. Изживяване за Sona. Син. Това е нагадната комбинация с Апоксана срещу теб. И който се вземе в 6-та минута и половина. Много добре. Браво, Джейс. Браво, Сана. Аз имам най-много килове. Мри. Ще му стънваш. Няма стак. Добре, няма почна. Браво, генерале. Това 5 ларда се взел. Бати мошенника. И ти им вземи ти булото, защото ме дразна така. Имат було, гадно за мен. Като ме дразна да ми ги взема. Трябва да кръда килове на Джейса. Така. Това не съм. Това си подам и си взема на това. Имам си си, значи ще спама. Moving speed. Нами да става 3 в 1. 4 в 1. Беше ни вземат, не знам. Те нищо няма да вземат. Ще вземат мен. Аре бе! Абе, Джейс! И тъп ли си, пич? Толк ти фляг, какво чакаш ли, бе? Аре, честито! Умрял си! Уби! Добре, че го уби. Бри, фляци. И фляци. Не! Това знаех, че ще трябваше да се случи. Много добре! Ама Момо умря. Браво! Добре, браво, много добра работа. 2 за 5. Да, 2 за 5. Супер. След това го взимам, продаваме го т.е. И си взимам бутушки. Бутушки, защото обичам бутушки. Освен това... Не може да видя бутушки. Хората не трябва да ходят после. И нека вземем тяхно така. Това беше прекрасна стена. Това блокира водата от тук да иде тук. Много добре. Да последваме да сложим един халат. Вич, идвам да спаса, имам стън. Ако искаш не някакъв. Да се не калва.
Много добре. А сега тук трябваше да сложа Vision Lab. Ама си минал. Защото сега не знам дали си тук. И... Не, няма да взимам. Миньони, да. Да напиши MSS, защото то пак ще ми преувеличава. Виж го сега. Това трябваше да стъмна. Защото толкова спелнах. Аз спелнах. Това не трябваше да става. Не. Другия път ще гледам да стъмна повече. Това беше напълно случайен перекил. Взим си 2 мана почвам like a boss. И винаги тимфайта става без мен. Не ги харесвам тези хора. Добре, то сега ще вземем кила. Не, няма си го вземем кила. Айде. Хинхао. Топа за какво бяга надолу? Така. Тук постави хала. Да, тръгни колко няма миньони. С мат. Браво. Да, ми трябва да се върнем до пич. Няма да ми го бъреш. Не, ще умра. Умирам. Агресивни са. Агресивни са. Пак нямам такива почни. Що така? Долу има много ян. Не, за какво дам на ми? Еде. Ляка бас с тебе души. Дали тебе ще подмина? Така. И тук ляка бас им парим XP. Той да ни се прави база маната. Не знам кой се прави да ходим в тимфайт. Много добре! И ти сега ще умреш? Няма да умреш. Аз знаеш, че няма да умреш. И това роботизирано нищожество носи. Не идей се си фарми долу, бе. Той... Няма смисъл да идва топич. Простак. Капанар. Майки, не те учила да идваш. Айде, направи нещо, бе. Да, ще е ладна такива тракти. Ето така се движим, ми се показвам, това е момент на съпрайс, на съпорт. Това никога не го получава. Няма да има символ, той да не Има син бъв. И сега те ще дойдат някакви кучета на гладно. Айде, махай се. Абе. Помислиш, че аз го взех, ще е много хубаво.
И въобще нямаше. Какво казвате? Ма не го взех. Каплата тук. Обаче много знаят да се ескейпват, бе. Мани се, имам същия скин, затова няма ти дам. Да се мисли за мен. Така. И сега аз съм направил така. Чакам много така. Не, нямаше. Толкова прави въобще. А те си се насипват направо. Бам! И пак е лъка. За какво отивате въобще? Лайка стюпът, те варда няма. Пак и тук връзки тим, аз искам промоушен, ако би излизал. Der muss man aufnehmen, okay, ich habe nicht gut. Товар, потому что щях да го видел. Дали взем вярно, ще без това няма да действа. Добре, бърти филмара. Филмата. А! Сега ли си изпрати? Да, пак не пича, не ми дадо да ми замиши. Таргета. И бам, спи. Добре, сега това за какво го прави? Кой искате си изхъбите всички станови на него? Аз па не знам за какво таргетвам танка. Да, Оляна да играе си няма ли? Опи, толкова те се хелва. Ариде! Дума как се прави сега? Каква скоро? Ай стига бе, няма на! Изтън! Да продължаваме. Нямам нито такова, нито нищо, нито така. Има твар. Я пък ще трябва да стана. Безполезен support.
полезна Нивия. Да ти гледам. Един съпорт не мога да убият, какво става пък за танка. Разбира се. О. Защо? Не, махни се, бе, филмар. Не, няма. Много съм прав. Да, мани. Те от лардове не разбира. Стире, щях да му го стилна. Няма път да се оплача. Да го вземем, ще го вземем. Ще... Чурелия, OP Speed 550. Тъпи хора въобще влизат постоянно в тимфайт без никакви организации. Поне ти трябва организация. Всъщност трябва. Това съпорт ли го раздава, бе? Право, махни се ся. Махни се ся. Ти тъп ли си? Бе, махни се, бе, човек, те сами ще си дойдат, бе. Добре, бе, то пъти ще пати. Аз не знам. What the fuck? И какво виж там? Така. What the fuck? Стига, бе. Не, това е голяма дивагация. Стига, бе. А тук нямаме нищещи миньони, бе. Мрети тъпи миньони такива, бе. Използвам си... Сега дай докато убим дракон, ти вече има дразници и какви фейлове. Да няма дракон да яще. Ние го взехме, бе. Да, днес да... Да вземем на път на пушане. Взимай, бе, какво питаш? То Шен сами си за някакъв опа... Там е мулат. То е някакъв такъв филмат. Ай, сега моля ви са. Дракон ме очаква. Видите, че има, бе. Не. Тук има мулат. So smart. За ability. То какво не се прави? То беше опит. То си изгуби телепорта. Има ability. И не е танк. Няма се махаш от тука, ей. Ти ме убий.
Няма да се махнеш, да оцелееш. Ще робот с капана топка. Запад ми се чувства много специално. Виж го, за какво фокусваш мен, бе? Гадняр! Ариде! Влизай! Баба ти ли чакаш? До 270. Не знам, че съм убил. Тоест, ако си вземе един тормер, ще е много хубаво, защото залата нищо няма да прави. Инхал. Така, има дву. Да си вземи лардове. Да ги нацъвкаме като неща си. Хубавата си пада. Да вземи дракон. Тук един лард. Браво, бе, Килмар. Ти ги обичам. Всяко вземи да си получиш. GG. То пък за световното ли демича прави, бе? Абе. То се преследва Ориана. Много добре, браво. Това беше и супер тимфайт. Браво. Много добре. Сега ми някакъв шанс да ги изкъртим отбой. Браво. Луди чисти. Мани са, аз не съм тук танка. Ой, да ми паре съпорт, айди керито, бе, съпорта, да, съпорта ми обаче. Няма да бареш еди керито, ти казах, Филмар. Нямам мана, пич, мана нямам. Оле, имам бу. Не, нямам бу, ама го взех. Третия ми кил. Мармура. Козима. И лайк бос като това този в коментара. Ей, на мен ми трябва. Излечи ми толкова спешно, ама. Взимай, всичко. Значи се съпорта за по-много. Бати я ти плаш.
ако искаш при тяхната база или Йомар. Аре, браво е! Квадра напред квадра. Браво е! Луди сме, бе. Find kill и win. Лошо ми стана. Сега ни прекаляваш ли пък вече? И това беше много от съпорт съм с Сана и това беше това.